най-накрая есен. Което значи, че идва любимия ми сезон. Или празник. Хелуин. Трябва да намеря Яна да й кажа какво ще се случи. Студено бе. Хубавото е, че си имам пъмпкин спайс латте. Есента е най-хубавия сезон от всичките. Арианче, Хелуин идва. Хелуин. Трябва да се подготвяме. Айде, идвай, бързо, бързо, бързо. Yes, време за всичките хелуински неща, които чакам от март месец до сега да ги вкарат. Бе, къде си се разбързал, бе, Дениславе? Като гугутка някаква. А, какви са тия коледни неща? Октомври сме. Не, това е тотална идиотска. Това е раят! Разбира се, че искам вече. Яна, взимай количката! Чакай малко. Тая пая жена е перфектна, прилича точно като тая в нас и се слее едно към едно. Оф, никога не съм го разбирала този празник. Фу, толкова се вълнуват тия момчета. Аман от глупости. Това е много кютово! Ще стои невероятно с свещите ми. Насвета. 10 лева? Аз за тонко ще отида в Китай, ще си го купа, бе! А, не. Не мога да реша, ще се върна после. Секси вещица ли да съм, секси пчеличка ли да съм, или секси, какво е, скелет. Ще те бия. Това е секторът с най-бруталните гадни костюми. Дали да бъда клоун убиец, или пък зомби убиец. Какво размер бе? Пъти хиксес, аз тук няма да гладувам заради някакъв тъп празник. План Б. Костюм за двойки. Надей ни много ще му хареса, сигурно сега да видим. Дано Яна само да не ме накара да ползваме от ония тъпите костюми за двойка. Това ще е най-яката идея ever. Това е ужасна идея. Всички жени се подиграват. Всички жени се радват. Ама сега тия костюми дали ще се харесат на Яна? Я да го питам. Абе, какво ще питам бе, направо го купувам. Какво ще го питам, бе? Това го взимам. Има такъв голям избор на тикви, дали тая или тая? Бе, тази е малка. Не. Това ще. Сега ще видим мимето, дали има най-хубавия тикви в деня. Абе, Дениславе, не знаеш ли, че има готови тикви? Какво ще се занимаваш? Е, гати. Не, един тиквеник ще метна, ако не друго. Времето ти дойде. Няма накъде да бягаш повече. Тиква! Тиква си сладка. Да кормиш тиква някакво супер интересно. Вадиш и вътрешност. Това Яна да си го прави на тутманик. Какво? Яна! Пак си закрещих ръката в тиквата. Yes, бе. Имам точно 21 дена до Хелуин. Ако не се разбързам, няма как да си изпълна графика тук с тиквите.
Ами... права тиква? В смисъл тиквен фенер, за Хелоуин. С тия твоите детски изпълнения, ама писна ми. После това, вот стак... Абе, виж какво е сладко бе, Яна. Прилича на тебе. Моля! А тоест... тоест... защото тиква си сладка... Е, стига... Това май не мина както исках. Чуда кой го пука да ми си отиква са, какво да направя? Това беше всичко от нас, хаштаг антилопари. Ако клипчето ви е харесало, моля натиснете. Абонирайте се, сабскрайб. Това червеното копче. Знаете. Безплатно е. Също така дайте един палец нагоре, ако искате още такива клипчета. И... кажете ни коя част от клипчето ви е харесал най-едно долу в коментарите. И защо? Ай! Да! Drop it. Yeah.